Поема. Кой кашля? Да не е сухо. Вася, ако искаш, може да отворим малко. Не, тя е такова. Айде пак да броиме. Едно. Тя самичка почна. Едно. Три. После. Винаги на 6 обаче пада. До там ли го зна? 7. 8. 8. 9. Иди цункаш кака Мими. Цункай кака Мими. Там, кака Мими цункай, не в огледалото. Иди цункаш кака Мими. Бързо гуши кака Мими и цункай. Гушкай и цункай. Точно, така на голяма целувка. Да. Айде пак да скачаме. Бебе. Скачай. Внимавай да не Скача, после паднеш. се пляска. Внимавай да не паднеш. Да. Оп. Опа. Ей, браво! Внимай да не скочи рука към мен и да я смажеш. Толкова е душинката на нея. Внимавай да... Ма не е 1, 2, 3, 1, 2, 3. Кажи чао. Тука. На камерата. Тука, не в огледалото. Ти там не се гледаш. Кажи Ти чао. там се гледаш, а? Кажи там на камерата. Помахай в обектива. То там е по-интересно. В огледалото да загледа се. Да. Това го дам много интересно. Много да. Падай. Как скача Теди. Скача Теди. Скача Теди. Скача Теди. Едно. Обаче има пълна с енергия. Бебе. Рошко, кокошко. 3. Айде, стига толкова.